Я поставя кай с Астанаката и дуреши в Чинки Чил Гейминг. Къде? Да, познахте в Чинки Чил Гейминг. Просто пичове, това име Цукуйоми, просто то не беше за мен. Като цяло дава смисъл. Не знам, аз с Чинки Чил Гейминг започнах и мисля да си продължа с него. Защото е така малко тъпо да сменявам име, а и... Просто един приятел, той много искаше да си се върна Джинки, той си знае кой е, поздравявам го, шатаут. Така че да, просто бех станали едни проблеми, които ми ставаше гадно. Няма да споменавам какви, просто... просто исках лека размяна. Така че да, отново се върнах, в смисъл Джинки Чил Гейминг is life. Така, сега малко влезнах в това, в The Hive Block Party. Между другото, скоро ще има клип на един сервер, който аз съм в стафа, смисъл Iron, аз съм снимал за него клип, но сега ще бъде официално, така че тия дни следете ми канала и ще разберете по-подробно. Той има кейп! Това е якото. Този път клипчето ще е късо, само една игра ще изиграм. Така че да, Red, тук сме. Оп, малко. Добре. Така. Yellow, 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 yellow. Така, тук сме. Да. Преди направих една игра, преди да започна да снимам. Така че, аз забравих да търся блокове, разсеях се, нищо. Back to hub. Сега пак ще влезем в играта. И ще чакаме там колко време трябва. Скоро почваме и даска опичове, бе. Цяло много умрела работа. Но... Няма ядки. Аз съм за последна година. На 10-ти имам рожден ден. Аре, дай блока. Уайт. Само да не падна тук надолу. Сега ще и в този рунд какво ще направим. Black. Мисля, че е това, да. What the fuck, кой си сложи Стив? Аз между другото съм с Itachi skin. Orange. Тук сме. The fuck, това откачи. Това полудя. Макъв грозен скин, това е то. Тъп скин. Мозки не най-зверски. Така. Между другото, това беше и мини-гейма, с който аз започнах да снимам клипче. Мисля, че на него беше първи епизод на Коледа точно. Още малко и Чинки Чил Гейминг една година. What? Oh my god! Чинки Чил Гейминг една година, да, пичове. В смисъл... умряхме тука. Да. Туп. Дайте ви някоя друга игра. Да, тук FPS-а направо ми е ужас. Skywars, Bed Wars, Deathrun, Hide and Seek, Gravity, Lucky Crate, Parkour, Draw It. Тук няма такова. Паркур. Не, не ми се паркурва. Parkour, Draw It. Айде да го пробваме тази игричка, Draw It. Добре, един човек трябва да дойде. Пенс, така... Как се играе фактически? Rules. Така... Your luck. Какво беше това? Your locker. Your locker.
Nem nikfej idee как сыграть тази игра. Трябва да рисуваме нещо де факто. Но не знам как се рисува. Waiting for... Ай, да познаваме... Той ще рисува нещо и ние трябва да го познаваме какво е, предполагам. Аре да рисувай. Аз нищо не виждам между другото. Кран, не екран. Фиш. Какво е това? Triangle first of... Нямам идея... А! Butterfly? Не е butterfly. А, то долго пише, О, нямам никаква идея, каква е тази дума. Окей. Айде сега този пич. Той сега си избира нещо и явно рисува по това. О, е! Аз ли? What? Еко... Не е такова. Не е куки. И аз написах куки. Няма значение, аре. Давай са, аре, давай, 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 рисувай, рисувай. I'm waiting for you, brother. Така. Аре, бе. Draw it. Дик. А, не. Нямам никаква идея какво е това. Оп. Тук е Discord, такива гости. Нямам никаква идея. Тофи. Тофи. Това е кур. Това е кур 100%. Аре, кога? Оп. Тя си изключиха... Нямам никаква идея какво е това между другото. А, кофин. А, ковчег. Къде да знам аз? Ей, аз кога ще съм? Така, айде да изчакаме. Какво е това, бе? Е... О, мага... А, не, мога да е нещо друго. Е...
Wi-Fi'de umudu. Ne orange ta? Fajnie już drugą. A, dwa etikwa. A, bicie. O! Gold, Bird, Barbie. Ej, jak to nie jest? Z tego Barbie. Trzeba mi białą. Jak to nie jest? Z Barbie. The fuck? Are? Това е главата. И трябва ми така. Bambi. Ne Bambi, Barbie. Така, мисля, че никой не мара, аз изех най-тъпата тема. Е, няма какво друго да е. Аз съм трети, който я познавам. Да избери някаква лесна. Аз да си приготвя тук да пиша. 6 букви. Е, тъй като коваха вече флауър и инче, да. Значение. Sunflower. О, не! Не. Виолетка мисля, че има. Не, виолетка. Ето скина ги отблизо. Flower. Ай, flower. Кой е следващия? Very flow. Very flow по-точно. Ай, да рисува. Аз мисля да след това да ливна. А, още един. А, това е последна рунда и без това. Така че да. Street, а не. Баяса? Нем никаква идея какво е това. А, това е брик уол.
Ето сега е последен рунд. Да. Окей, окей. Аре, последен рунд. Да но познаем думата и да спечелим 10 точки. Не, не е хед. Не е хед. Какво е това? The ring boy. Не. И какво е това? Не, не е такова. Не. Оуф! Окей. И ми не спечелихме пичове, няма значение. Надявам се да ви хареса днешния епизод. Ако е така, дайте палец нагоре, отдолу, абонирайте се на моя канал, коментирайте нещо годно, споделете с приятели. Аз бях Наката, това беше Junkie Chill Gaming. Чао, чао, пичове, следващия епизод. А до тогава, peace out!